Едно времешния питомец. Бившия Роки, настоящия Роко. Живот си живееш тук. Роко Балбала. Маймуна, как е кръчето? Кръчето е правилно. Изобщо няма проблеми, той с кръка изобщо няма. Кръчето е правилно. Браво, браво. Език се порадвам. Здравейте. Значи, тук го карам по едни ливади и те са огромни окосени. Значи бяга... Голямо тичане. Ама не, той бяга като ламя, честно ти казвам. Той... ОМВ, където е тук, нали си видял бензиностанция? Да. Аз по някакъв път ходя така пеша с него и там също има една огромна поляна и окосена, полуокосена, и като видя едно куче, още това беше миналия месец или по-миналия. И като го подгони, викам, ай, това куче сега си стоши кръка, нали? Ага. Нищо му няма, дори надбяга и другото куче и така. И от тогава никакъв проблем. Ти признай, при нас, ако знаеш там деретата, нивите в гората, той е пресечен район. Обикаля целият район. Роко? Кажи бе, Роки. Колата сега души, знания не е ли познава? Той не е виждал по-рядко. Айде, видя ли си? Тази порасна много да му мина. Козината ли? Той сега се сменява козината сега. Той сега е сгъстява за зимата, почва да я подготвя. Сега се скуда в момента. И това беше София, аз го къпах. Той влиза сам и се къпа. Имаме една вана и сам влиза вътре на двора и си се къпа. Сериозно? Да, Всеки ден, като му стане топло и пуп, и си влезе вътре и така. Нито го караме нещо, направо си хвърля вътре. Голям чистник. Ти за пръв път не се случва. Мъжките кучета обикновено не обичат такива неща при нас. Женските непрекъснато са във водата. При нас само женските обръщат внимание на Не, водата, това е мъжките окей. стоят на страна. Само тук е проблем, има една цена, виж, че му се забиват едни бодли. И той като стане цялият, така ходиме с него. Да, високо. После голямо чистенето пада. Не, той след това си идва сам при мен и стои и чака да го чисти. Ти голям чистник. Но с ваната голяма е тази. Голям чистник. Не гони тавалежите тук, до сега само тавалежи ловиме, нищо друго. Тавалежите, значи като ги види. Таралежите? Таралежите ли? Ама продължава ли да ги убива? Не да ги убива. Наскоро тук има една такава голяма копа, гледам. Бех с кучето е така се разхожда. Роко го няма. По едно време го гледам, цялата копа така подскача, той бе знал вътре, ама аз не мога да влеза там изобщо. И почнах да варя едни клони вече и той не иска да дойде при мене. Това го гледам в един огромен тавалеж и се бори с него и така. Тя то нали не е